Са пиците, къде правят, Айде, веднага пиленце. магазина до тех. Нямам на представа. Дай пиленце, дай една цигара. Момичето беше може би на 10 на 12 години. Много са добри момичета. Но... Айде, пиле, дай една цигара. красавица. Ема срещнах я Олон от Айде, тебе, я не я пиленце. познавам. И една страна ме, абе, ти не ме ли познаваш, бе? Айде, пиле. Викам, Айде, абе, пиленце. нещо Пиленце, ми се дай върти една в главата, цигара, ама не последно. мога да сетим коя си. Магазина Стига, бе, една мрежа. Абе, ми нямам били. пари, бе, пиле. Нямам Тук пари. коя си? Абе, на, Па дай, на ние Тони ще викам, разделим една мале. цигара ще я пуснем. Айде, бе. Айде, пиле, айде последно, една цигара, пиленце. Айде, братченце. А? Айде, пиле. Абе, дай ни по една цигара да се докажеш, че си печен, бе. Айде, Абе, пиле. ти вземи някой Така е. бирче. Абе, вижте, Иди ми ти. абе, виж, че те е бават и ти не мога да вземеш по една бира. Как ще го е бавам, бе? Айде, Абе, дай пиле. по една цигара на ората. Дон да вземе бирата, не може да си го ебаваме. Пиленце, айде, дай една цигара, пиленце. Бегете от тук, бе. Ай, беги там, беги там. Айде, пиле. Ей, бега да си одим. Няма ли да си одиш? Къде да си одим, бе? Де седни, аз за какво съм дошъл? Не съм дошъл да... Айде, пиле. Имам работа, бе, човек. Добре, бе, ей, той работник. Ай седни, няма да бъде, майстор. Няма да се видим скоро. То къде че одиш? Чуйте за риба. Къде за риба, бе, лудия? Па бегай, какво правиш? Без тебе ли? Не, без мене, ти къде сакаш. Първо